Сихра 2013 в Интерекспо Център. Специализираното изложение за хотелско и ресторантско оборудване за първи път представя и един поглед за интериора на хотела и ресторанта. Намираме се на щанда на Асоциацията на интериорните дизайнери в България. Разговаряме с госпожа Гена Съдва, която е председател. Здравейте, и ваш щанд е най-интересен, най-нетрадиционен. Какво представя Асоциацията на изложението? На изложението Сихра 2013 представяме продуктов дизайн на членове на асоциацията и не само, в които имаме различен поглед, както върху матраци, така върху сядания, различни видове столове, лампи и други. Ние основно сме фокусирани в интериорния дизайн, но продуктовият е част от него, защото ние искаме да наложим употребата на интериорен дизайнер във всеки един хотел и ресторант, откъдето смятам, че тя доста се налага. И може би хотелите и ресторантите най-масово използват услугите на интериорен дизайнер, като нашата цел е да влезне във всеки дом. Какво е по-специфичното за тези обществени пространства? Защо те имат нужда от един професионален поглед на дизайна? Има нужда, защото там, когато се прави интериор, той е насочен за много разнородна публика. Тоест, един хотел, един ресторант прави интериора така, че очаква някакъв тип клиенти, но все пак там идва доста разнородна публика и затова е много специфично да накараш всеки един да намери нещо в интериора, да го хареса, да се почувства приятно, уютно. Въпреки че едни от тях харесват модерен стил, други харесват класически стил, трябва да направиш така, че всеки един да намери своето уютно местенце в твоя хотел или ресторант. И защо е по-правилно и по-икономично дори да се ползва интериорен дизайнер, обзавеждайки един хотел? Това е безспорно така. Много ни е така интересно и много бихме искали да убедим всеки един човек, че употребата на интериорен дизайнер му спестява изключително много време и средства. Това може да се убеди всеки един, когато поне един път използва професионалист, защото не съм сигурна, че най-добрият начин е да събориш всичко, когато се здобиеш с ново помещение, за каквото и да било, за ресторант, за хотел, за магазин, за каквото и да е. Един дизайнер може да ти даде изключителни идеи, които не са на всяка цена най-скъпите. И когато имаме бюджет, ние можем да се вместиме в какъвто и да е бюджет. И винаги е така огромно предизвикателство за всеки един интериорен дизайнер да направи нещо не за най-много пари. Така че има много нужда да се говори за професията интериорен дизайнер, и нашата цел е да я наложим, и за това сме тук на Сихра 2013, за да обърнем внимание на хотелите, на ресторантите, на инвеститорите основно, да потърсят интериорния дизайнер като консултант, като човек, който трябва да се включи в проекта от самото начало. Как ще се справите с типично българската черта? Аз съм ходил по целия свят, виждал съм толкова много хотели, имам снимки от всякъде, жена ми разбира от това. Защо трябва да плащам на интериорен дизайнер? Не можем да забраним на никой да използва жена си като интериорен дизайнер. Но, понеже имаме възможността да гледаме доста често изпълнения на всякакъв род обществени и всякакъв род пространства, нали? Както домове, така и когато има намеса на професионалист, то просто си личи. Значи винаги мога да кажа, може да направим експеримент някой път, ще отидем едно жури и можем да кажем кога тук е работил професионалист и кога не е. Мога да ви поканя на места, в които вие се чувствате и не може да разберете защо се чувствате спокойно и добре, и на други места, на които се чувствате, че нещо не е наред, нещо ви кара да бързате, нещо. Ами това е от подредбата наоколо. Ако предметите са сложени по местата, не по моя вкус, не по вкуса на интериорния дизайнер, а просто поставени ергономично, поставени смислено, цветово подбрани, всичко това оказва влияние на психичното състояние. И ако хотелите и ресторантите искат да задържат по-дълго клиентите при тях, трябва да обмислят и това. Има начини как да накараш хората да се хранят повече чисто цветово, когато подредиш нещата. Има
вариант да ги задържиш по-дълго с музиката, с уюта, с най-различни други приемни, които всеки един интериорен дизайнер или поне професионалистите ги знаят. И накрая няколко думи за самата асоциация на интериорните дизайнери като организация, като защита интересите на професионалистите, да. И дали смятате, че присъствайки на изложението, това е, ви помага за осъществяване на нови контакти? Благодаря за въпроса. Със сигурност на нас изложението ни помага, защото много хора ни виждат, много хора се спират и казват, ами всъщност вие сте единствените различни от масовата, всичко, което е масово наоколо. И както казва една колежка и член на асоциацията Вера Илиева, която участва с някои продукти тук, ако можеше масовото да е поне толкова интересно, щеше да бъде, нали, нещата щяха да бъдат много така, живота, да, щяхме да живеем в един свят, който ни заобикаля по-красив. И това е целта на нашата асоциация. Ние бихме искали да спомогнем да стане по-красива България изобщо. Защото, когато се съберат на едно место хора, които наистина разбират от красота, си мисля, че наистина нещата лека по лека ще се променят. Нали, ние няма да промениме сградите отвън, но ще започнем отвътре навън. Аз мисля, че това е правилният подход. Когато започнеш отвътре навън, от себе си, от обстановката, от всичко, тогава нещата наистина се получават. Да. Това е отношение. Смятам, че всеки един интериор говори за човека. Както когато отидете на психолог, той ви гледа по едни характеристики, когато отидете на врачка, ви гледат по други. Ние, интериорните дизайнери, гледаме по интериора. Аз мога да съдя за един човек, гледайки интериора. Мога да кажа, да, той държи само на марката, или да, той държи на стила, или да, той държи на други, но това си личи. Просто като погледнете къщата, като погледнете жилището, знаете за какъв човек става дума. Надявам се, че тепърва ще виждаме Асоциацията на интериорните дизайнери на все повече изложения на Интерекспо Център, защото определено мястото на интериорния дизайнер може да бъде пренесено във всяка една индустрия, във всеки един бранш. Така е. Пожелавам ви успех. Благодаря много. Бяхме на щанда на Асоциацията на интериорните дизайнери Сихре 2013.